Здравейте, аз съм Рошев от NextTV, а това е рубриката Фрагменти за 16 октомври и сега ще ви покажем някои от най-добрите скорошни клипове от света на гейминга. В Elder Scrolls Online един много бърз кон. Ето и на какво ниво е изкуственият интелект във Forza 6. В Metal Gear Solid 5 най-подходящият момент за airdrop. Ето и едно много добре изпипано убийство. Ето и как да обезвредите D-Walker в Metal Gear Online. Отново в Metal Gear Online убийство чрез плюшена играчка. В GTA 5 един прекрасен флип с голф количка. В Star Wars Battlefront ето едно добро двойно AT-AT убийство. Силата е силна в тази игра. Късметът не е на страната на този играч. Почивай в мир, Вейдър. Почивай в мир, Люк. Това беше рубриката Фрагменти. Ако има игра, която искате да видите, просто кажете в коментарите под клипа. А ако има клип, който искате да видите в Фрагменти, изпратете го на roshev@nexttv.bg.